Знаете ли какво държа в ръцете си? Това е първият пълен превод на Свещеното писание на новобългарски език, така наречената Славейкова Библия от 1871 година. Книгата, която събуди България и създаде езикът, на който говорим днес. Но малцина знаят, че историята на Библията по българските земи е по-дълбока, по-драматична и по-мистериозна, отколкото някога са ни учили. Знаеш ли, че има една книга, която 3 пъти променя съдбата на България? Книга, която ни даде азбуката, която ни върна славата и която ни събуди като народ. От Кирил и Методий, през патриарх Евтимий, до Петко Славейков и Възраждането, една нишка свързва всички тези будители. Тя е по-древна от всички империи, по-мъдра от философите и по-силна от меча. Какво е общото между Златния век на Симеон, величието на Търново и свободата на Възраждането? Случайно ли е, че всеки път, когато Библията достига до народа ни на разбираем език, следва духовен и културен подем и национално пробуждане? И още нещо много интересно. Какво разкрива Славейковата Библия за скоро предстоящото бъдеще? Ще открием тайната заедно. Тайната история на Библията по българските земи. Това ще е една вдъхновяваща вечер, специално за българите в Лондон, по повод Денят на будителите. Заповядай на една вечер, в която историята проговаря и разкрива забулени тайни. Резервирай мястото си сега.